Здравейте, колеги! Аз съм Любомир Сораков и се занимавам с вътрешни ремонти. С днешното видео искам да покажа как спираме парно, затапваме инсталация с нарязване на резби. Как подготвяме в началото на ремонта, така че на готовия вече боядисан апартамент и на края на ремонтните дейности вече ще монтираме радиатори. Най-правилният начин е да има две спирания. Би могло и с едно, но е малко по-трудоемко и ще се окаже, че тръбите ще пречат малко или много. Затова в случая имаме няколко радиатора, ще направим две спирания. Целта на двете спирания. Ето го штранга, който ни излиза на 3/4. Ние ще го затворим с куфар от гипс картон. В случая е панела, така че тръбите няма да ги вкопаваме, ще се излизат външно до самия радиатор. Тук имаме един кухненски пистолет, който ще освоиме. Ще остане самия пистолет, тъй като ще бъде бар-плот и радиатора в този вариант ще го преместим под прозореца, където му е местото. В случая сме подготвили за маската, ще се изкъртиме по-долу долу, за да може да го изкараме по земята до терасата. Режем тръбите, нарязваме резби и ги закарваме до местото, където ще ни бъде радиатора. Затапваме ги и вече на готовия ремонт, когато е всичко готово, с плочи, с паркети, с настилки, монтираме радиаторите, правим второто спиране. Закачваме ги, подвързваме с термоглави, вентили, секретни кранове и с това се приключва. Натухва, почти винаги ги вкопаваме. Турбите са по-дебели, много по-лесно се случват нещата. Тогава при тухата го правим на един път. Спираме, затапваме, подвеждаме, монтираме го къде трябва да бъде на размерите на самия радиатор, дали ще алуминиев на 60 са дубките, на 50 или на кратно 0, или панелен радиатор, където са на кратно 5, 55, 45, 65, 85 и така нататък. Когато излизат от стената е много по-лесно да се фиксират и да си останат там, няма да пречат. Но когато има външни тръби, трябва да се укрепват, че пречат на етапа мазилка, на етапа шпакловка, на етапа боя. Предпочитам при панелите и когато са, нали, да ги оставам, да си правя тия две спирания. Бих могъл да пусна да остава кранове в момента, в който подведа тръбите, оставам кранчета, за да няма второ спиране и монтирам други на радиатора. Но това не е редно, тъй като си остава втори кран преди спирателния на радиатора. Топофикация трябва да го пломбира, трябва да се остави ревизия, да обслужваем, отделно са повече връзки, колко по-малко снатки има и такива елементи по системата, толкова по-добре. За да направим резба и да отрежем тези тръби тук на самото отклонение, ето е винтореската, която ползваме главата, за да направим резба ни трябват едни 7-8 см поне прав, чист участък, неугънат, на който да монтираме самата глава и да въртим. Много е важно това, обърнете внимание, дали гумата този участък от 7-8 см свободен, с който ето го и тук го имаме, къде ще обрежем. Трябва да изчистим боята, да я свалиме и ето го. Значи това означава, че тук имаме место достатъчно да си направим резба, за да можем да подведем по земята тръби. Така, сега водата е източена в момента, правим проверка дали нещо е останало по инсталацията. Трябва да имаме готовност винаги, ако протече и има вода, отново да спрем. Така че в момента смуча въздух. Когато е свалена главата на вентила, означава, че от вид до край. Долу въобще няма кран, нали? И трябва да изтекват и да няма нищо в радиатора. Thank you.
трябва отбива, ще го отрежеме. Така че почва да се криви, да ще скъса тръбата. Така че долния край ще го отрежеме с флекс. Вода нямаме, можем спокойно да започнем да си работим по инсталацията. Старите термовентили ги махам, винаги слагам нови с нови глави, така че не ги отделяме. Отиват за вторични. Следващото нещо, което правим винаги, когато се отрежем и резбите, трябва да я оставим затапена, без да се обрезва елчето да се скусява, за да може по-лесно да захапе на винторезката. И си го изчистваме хубаво от боя задължително. Защото това няма да ни позволи да направим резбата. Леко да не я наделяме тръбата, внимателно с зъбите на гаргата. Изчистихме си от боята тръбите. Сега ще сложим грес, за да върви по-лесно. Ползвам си хубави глави. Ротенбергер в случая или Ремс. Без значение тази. Ремсовата е за челно нарязване на резби. Когато излият от стената, за да не се копае дълбока дупка. С тези се прави, когато е странично върви. Когато излиза от стената, това е много по-удобно на домата си. Имаме место, когато няма место, се случи някъде, си отрезвам дължината на самата глава, за да мога да я върта, да има 2-3 см спестявам по този начин. Малко бушменско изпълнение, ама когато няма место, решава проблема. Така, сега, изчистили сме си хубаво, двете резби, обмазвам си и с грес по-малко. Някъде около 3 см дълго. Трябва да има 6 или 7 резби да направи. Не повече, че след това се почват да се късат. Нали, оборота им преди. Почват да се късат тръби. Така че до края на главата винаги се върти. Проверя само колко оборота ще направи. Може би още малко трябва. Още малко ще трябва. Що ми върни тегано, ще направя още един пълен оборот. Но
му е достатъчно. Сега на долната, как се слага малко грес, не много и най-вече е тук по резбата. Приемат резбата с гарбите, ще го накарам да тръгне. Веднъж като тръгне, вече мога да си слагам вратък. Седем резби близо оборота прави, така че е достатъчно. За да се идеално прави тия тръби, никога не ги държа на стена или някъде другаде, само на фото. Защото като ги подпреш някъде така и се огънат и станат на нищо. Поялника и вземи докарено макето на това. Ще не мога минал тук. Сара, прави Валю, защо купихме нова ножица? Защото шефът ще прави да проводи.
Защо купихме нова ножица? Защото шефа ще прави водопровод. Е, как стига, бе? Аз направих и с старата ножица, не работещата целия водопровод на апартамента. Ти за едно парно си купи нова ножица. За вече ти трябва. За едно парно си купи един водопровод. Дали? Тръбата трябва да излезе на 8 см от стената. Едната... Да, 8 см от стената. Ще ми излезат двете под прозорица. Една на друга ще бъде така. Та, приключвам, отвел съм ги до радиатора на прозорец. От тук нататък спокойно си правим замазката и не забравяйте никога да сложите изолация на тръбите заради линейното разширение. Сега отиваме последния радиатор правим и с това се приключва. Важното да се напълни, да се спре, да се работи, да се напълни в рамките на един ден. Задължително. Особено когато е сезона, защото в случая на нас няма да правим второ спиране. Понеже вече влизаме в сезона, до края на седмицата ще пуснат парно. Това ние ще приключим с ремонта някъде края на средата на другия месец. Така че няма ни ползва да направим второ спиране. И поради тази цел си направихме две кранчета в ревизията на куфара, който ще крие штранговете. Ето ги. Сега е момента да ги спреме. Не сме сигурни, че няма да ги забравим след това. Тъй като след около час наша пълните. Тие си ги затапвам директно, тук няма да има лира. Така че с тях приключваме. За затапване си ползвам стария изпитан метод. Кълчище. Тук ще ползвам тефлон, обаче за газ, не от най-тънкия. Комбинацията от тефлон и кълчище прави така, че ако протече, да може да закисне. А тефлона пък позволява да се свърли кълчището. И винаги го навивам на конус от началото към края, да затяга.
в коментарите вие с какви предпочитате да работите, панелни или алуминиеви. Това помага на мен и на канала ми, а за вас е минимално усилие. Надявам се видеото да ви е харесало. Благодаря ви и успех от мене!